Даже когато ме пуснаха него ден, самите милиционери и вика: Торбов, сега отиваш в големия затвор. Тогава още Цеко Торбов е бил декан на юридическия факултет. И когато идват съобщенията да бъде изключен, от Орехово казват: не, трябва да бъде изключен. Цеко приказва какво казва, не знам, и те пак го връщат писмото. И те въпреки това пак казват: трябва да бъде изключен. И бате Цеко вика: Гошко, не бой се, тук е 6-ти флот, американския, той ще оправи работата. А той е мислил, че така лесно ще се оправят нещата. И на тъмно идвам, рано приемам за завата и после почвам да си бъда моята работа касиерна на стопанството. И това стопанство карак по кара няколко месеца и се получи така, че трябваше да правят чистка на тия, които са членове. И моя милост ме изключиха като кулак. Тогава бай Марин Йонов, той беше председател на кооперацията. Той каза: нека да изключват който щат, но защо Гошко го махнаха? Той е бил в кооперацията, работили там и нищо повече не е направил лошо. Не съм бил никога казал някаква лоша дума срещу кооперацията. Даже нямаше редовна заплата на тия хора, които работят в стопанството. Много хора няколко лева са получили и си ги изпият, изпушат, да кажа. И аз имах една тетрадка и на нея записвах какво съм дал на тия хорица да изкарат някой месец, докато дойде реколтата. И после те ми връщат парите. Ако бех някой лош, ще се радвам, ще кажа: видяхте ли какво значи кооперация? Това се знаеше от кооператорите, казаха колко съм бил добър. И така, като ме изключиха, тогава вече почна годенето. Никаква работа. И въздух да можех, и въздуха щехме му дадем. Това го говориха секретарите на партията в МТС-то. Там като помощник на Стефчо Русинов, този мой приятел, и аз ходих сутрин, там обедвах в МТС-то. Там отидох, защото Стефчо ме извика да помагам в счетоводството. Знаеше, понеже ние с него работихме в ТКЗС-то, понеже знаеше, че разбирам от счетоводна работа. И не можах, един път, няколко дена така работих, там обедвах, носим си само хляба. И една сутрин дойдоха и казаха: повече нема да работиш тук. Партийни секретари. Що са ми дали работа? И казват: ти няма да работиш тук, ти няма да работиш в МТС-то. И викам: ама сега да обедвам само. Няма да обедваш сега. Веднага си отивай. И ме изгоних от МТС-то. И тогава започна друга една работа. Мене ме гонеха. Аз има един такъв особен случай. Имаше чистка в книжарницата на книги, които не трябва да бъдат в обращение. И понеже аз знаех, че имам връзка така що годе с литературата, и ми дадоха да махам от книжарницата, да изваждам само тия, които са книги, които не трябва да бъдат в обращение. И както си работих, бех се качил на една стълба. И там махах книгите, които не трябва да бъдат показвани. И тогава дойдоха от милицията и искат да бъда махнат от книжарницата. Няма тук да работи. И те му казват: той не е на работа, той е дошъл само на нас да ни помогне. И ме махнаха и оттам. Значи само да подушат нещо и бе готово. После рекох да отида в София. Там отивам Кремиковци. Те като ме гледа така слабичък, вика: момче, не си за тук, да виж нещо друго. И тогава един приятел в 4-ти Левски квартал, той пък има една група
и работят с него паркети. И аз съм паркетчия 4-ти разряд. И аз почнах да работя паркетчия и да работях. Имах си квартира, ходих сутрин рано. На Иван Вазов беше квартирата. Там по нещо си давам си паспорта, адресното бюро, адресна карта. И вероятно оттам вече те ме записат в черния списък. И тогава ме махнаха и оттам, защото нямал съм право да живея в София. И аз им казвам, ама аз живея и същевременно карам едни курсове за радиотехник. Те викат, там има и в Орехово такива курсове. А вика, няма такива. Не е важно, вика, махай се и от тук. Обикновените хора са оплашени, мълчат си. Обаче тия, които са съгласили да шпионират, те си донасят. При изборите, тогава беше голямата акция, като ме караха да влизам в стаичката, да гласувам. И аз казах, не съм маймуна да ме разкарвате. И тогава вика, ще опозориш изборите. Викаме, това избори ли са? Книжкопускане. И вика, ти ще видиш ти какво е това. Ти се разпасал пояса и ме предупредиха да не приказвам повече. И аз пък се наитих и пак си приказвах. И тогава вече ме арестуваха и на бодро настроение и се зарадвах, че ще бъда в затвора. Като взеха да четат присъдата, казаха, обиждала Съветския съюз, а французите свободно говорят, Народното събрание, разисквания, Русия вика, аз казвам, Русия за 1 час сменяват министри. По този начин съм обиждал Съветския съюз, че е било диктатура. А колкото за затвора, за лежание, аз заради хернията веднъж ме завариха, че си легнал и си натискам червата. А в това време на шпионката виждат, че съм легнал, отваря джъм, що лежиш? Викам, оправам така и така. Няма наказание. Е забранено денем да се лежи. Та затова като казва някой лежал в затвора. Не е верно, вика, не е лежал. Не е лежал в затвора, ами е прекарал в затвора толкова време. Даже когато ме пуснаха него ден, самите милиционери и викат, Торбов, сега отиваш в големия затвор. Аз замълчах. Например, един милиционер беше на свиждане, нали, да следите какво приказвам. И аз, понеже е самичък, сестрата там, и каза, че лозето го взеха. И аз казах, добре, вика, че не им стигна 200 декара, да сега искат, взели си и лозето. И после милиционера, който ме откара веднага, не веднага, дека се свърши, той мълчеше. И ми каза, как хубаво го казах, не стигнаха 200 декара, да взехте и лозето. Так го каза милиционера. Докато други свищери е имало и казват, не, това не се приказва. Мълчи, преди да ме пуснат на брега, държаха ме да стане тъмно и тогава да излеза извън Белене, за да не се вижда, че затворник излиза.